de obuticeacă. Времено съм. Не можеш да го направиш, моля. Моля те, Зора, в името на Бога. Бог? Не ми говори за него. Трябва да поговорим.
Трябваше да бъда. Времена съм. Не можеш да го направиш. Моля. Не е възможно. Неродените от водата ще се родят. Когато уби майка ми, ти промени съдбата, Зоран. Беше писано. Сега няма да се случи. Така е било писано. Какво искаш? Ти си наемник, Зоран. Дойде денят за твоята последна поръчка. Слушам те. Вселената се състои от безброй светове. Тук е единственото място, където съществуват три измерения. Светлина, тъмнина и битие. Защо съм тук? Да прогониш тъмнината. Не можеш да разсееш тъмнината с тъмнина. Мустела, нивалис. Бях предопределена да го спра, но ти промени всичко. Сега невестулката трябва да убие змията. Змията? Драко. Падналият ангел. За какво говориш? В природата съществуват сили, определящи баланс. Смяташе се, че никой не може да ги наруши. Появява се някой различен. На земята има нов месия. Неподвластен на тези закони. Наклоняш тъзните в грешна посока. Той е истинският враг. Падналият ангел. Прогоненият. Не го ли спреш, ще дари душите ни на мрак. Липсата на вяра не е в твоя полза. Казах ти, мислите могат да станат реалност. Не мисля за това. Това са моите мисли. И все пак не можеш да ме убиеш. Все още не. Не съм тук за отмъщение. Аз съм вестител. Защо аз? Никой не може да те изплаши или изкуши. Много се провалиха там, където ти ще успееш. Просто трябва да повярваш, Зоран. Има много начини да умреш. Както и много начини да продължиш. Какъв е смисълът? Винаги ще бъда скитник. Ще получиш това, което търсиш. Покой. Имаш избор. Решението е твое. Избор? Нали не мяраш това наистина? Легатус, левитас. Май не само съм се изгубил. Нека предположим, че се съгласи. Виж, ти бъркаш, като казваш, че нямам вяра. Не е възможно да мразя така силно, без да вярвам. Но имаш нещо, от което се нуждае. Ще помисля. Не си в позиция да поставяш условия. Нито ти да ги отхвърляш. Но... дори да приема. Как да го спра? Когато е необходимо, ще го разбереш. Помни, вие убихте месията на светлината. Време е балансът да бъде възстановен.
говориш с него. Някога. Мен не ме чува. Селестус. Искам да му предадеш.